Така, мога да кажа, че направихме един отбор от така пак млади състезатели. Предпочетахме да запазим българското присъствие в нашия отбор. Затова привлекахме, мога да кажа, един само, който е българин пак, нали, за Костадин Гаджанов. Другите са си наши състезатели. Нашата цел, естествено, е да запазим шампионската си титла и да се представим достойно шампионската лига. Знаете там, че нещата стоят вече по различен начин. Друго е, когато се играе с европейски силни отбори, но това е и нашата цел, да усетат момчетата наистина как се играе в Европа и това нещо да им даде едно добро развитие и израстване като волейболисти. Че според мен отбора е по-силен, както спомена и брат ми, че тези играчи изиграха един шампионат. Има израстване в тях и се надявам, че тая година ще играем още така по... ще бъдем по-сигурни и ще играем още по-добър волейбол. Наистина, конкуренцията според мен ще бъде още по-голяма тази година. Така, може би 7-8 отбора са така на едно ниво. Дори и ЦСКА, които никой не очакваше, според мен имат един така доста стабилен отбор. Габрово, Варна, Бургас, които се завърнаха, Иван Станев, Мартин Пенев. Така че, наистина ще има Монтана, които също така доста сериозен отбор сглобиха. И това е хубаво от една страна, че така ще има по-интересни мачове, ще има конкуренция. По този начин се израства. Така че мога да кажа, че от всеки отбор, тези 7-8 отбора, може да се очаква да победи. Естествено, очаквам моят отбор да играе по-добре и да бъде по-убедителен.